Радина Димитрова е ученичка в първи клас в основно училище Чудомир. Упорито и борбено дете, което се запалва по един не толкова разпространен спорт – спортно катерене, като в него са включени 3 състезателни дисциплини – скорост, болдър и трудност. Ради започва да се състезава през лятото на 2013 година, като за тази 1 година и половина е спечелила 21 медала и 2 купи от републикански международни състезания в Сърбия, Австрия и Румъния. Радина конкретно се заинтригува от стената, която се намира в мола. В интерес на истината, аз до тогава не знаех, че съществува такъв спорт като дисциплина и че има деца, които се състезават. След опити за търсене да намерим такъв клуб в Казанлък, се оказа, че има такъв. Дойдох, записах я, нейният интерес продължи и така тя съответно стана един от състезателите на АТК Казанлък. Всичко започна характерно за всички деца на шега. Тя беше на 6 години и всъщност интереса си беше изцяло и само от нея. Нашата помощ беше това, че намерихме клуб и я подкрепяхме в нейното начинание. Гласувайте за мен в талантите на Казанлък.